Но сега си мисля, че това беше доста незрело. Окей, да го направим. А тогава, онази вечер, като тръгнахме, си казах: човече, това е обир. Не е някакъв майтап. Така че се вземи в ръце. Те, че после изтрих всичко. Обирът беше... Няма тя ска е тази история, казах. Ти камерата ще си разкажа. Тя не снима. Продължиш. А ето това е баща ми. Гледай го тук, той е на същата възраст, на която съм аз в момента. Аз го имитирам във всичко. По една шибана случайност, точно на тази прожекция присъства и областният председател на компартията с жена си. Дали тогава ще припознаваш себе си в него? Не прибързвай.